емисията ще видите. ЦИК купува около 4000 флаш памети за вота на 11 юли. Започна подаването на заявления за есенната сесия на матурите. Какъв е пътя към Олимпийските игри? Добър вечер, дами и господа, вие сте с новините на канал 0. ЦИК обмисля да купи още около 4000 флаш памети, които ще са нужни за машините за вота на 11 юли. Именно за това ЦИК възложи на юристите си в най-кратки срокове да подготвят документите за обявяване на поръчката за покупката на тези USB флаш памети. От старите 9600 устройства има над 18 000 такива флашки. От тях обаче стотици са били ползвани за частният местен вод преди седмица, а 360 са за секциите в чужбина. Някои от тях са били повредени, а други трябва допълнително да бъдат тествани дали са функционални. За вота на 11 юли Централната избирателна комисия ще се здобие с повече от 11 000 машини. Именно за това трябват още 3600 флашки. Преди това от ЦИК разрешиха на Сиела Норма да бъдат освободени онези 78 куфара с компоненти и части за машини, които за вота на 4 април бяха изпращани по куриерска фирма. Тогава те бяха иззети от МВР и стояха в няколко РПУ-та в страната. Жителите на 4 села в община Несебър решават на контрареферендум дали днес да останат в пределите на морската община или да преминат към обзор. Решението за провеждането му е взето късно в събота от Общинската избирателна комисия в Несебър. Била е отправена препоръка от ЦИК да не се провежда общественото допитване. Контравотът се прави в селата Баня, Паницово, Емона и Козница. До контрареферендума в 4 села се стигна след провеждането на дебати и размяна на кореспонденция с ЦИК през целия ден в събота. Определени са секциите, в които избирателите с увредено зрение или затруднение в предвижването могат да гласуват в достъпна среда. Такива секции има във всяка една от 13-те общини на територията на област Бургас. Заедно с това хората с увреждания могат да се възползват от специализиран транспорт, осигурен от съответната общинска администрация след предварителна заявка. Обобщена информация за местонахождението на секциите и телефоните за връзка е публикувана на интернет страницата на районната избирателна комисия. Всички зрелостници, които искат да се явят на матура през есенната сесия, вече могат да подават заявление. Желаещите трябва да попълнят документите си в срок до 16 юли, включително в училищата си, съгласно заповедта на министъра на образованието. Задължителните държавни зрелостни изпити са по български език и литература и предмет, избран от ученика измежду предметите от задължителната общообразователна подготовка. Учениците от професионалните гимназии могат да не се явят на втора матура, а в същата графа в дипломата за средно образование да се впише средноаритметичната оценка от оценките от държавните изпити за придобиване на професионална квалификация. Изпитите са насрочени за 26 август по български език и литература, а вторият е на 27 август. Държавни зрелостни изпити по желание се провеждат в периода 30 август – 2 септември. Айтузлийката Селина Ли отново ще прослави България по целия свят. Световната европейска шампионка по ловна стрелба получи една от квотите за участие в Олимпийските игри в Япония. Така тя се нарежда до шампионите Мария Гроздева и Ивет Лалова. Какво споделя младото момиче за състезателния си път до Олимпиадата? Вижте. Точност, ловкост и правилна преценка – качества, които всеки добър стрелец трябва да притежава. Какво се случва обаче, когато жените грабнат пушките? Разказва ни Селина Ли от Айтус. Тя е само на 19 години, а вече е с квота за Олимпийските игри през юли в Токио.
Много труден и много дълъг път. Кажи, че аз се занимавам с това нещо вече професионално 6-7 години. Първия ми стрел беше на 12 години, тъй като баща ми е ловец, дядо ми е ловец. И нали, винаги съм свикнала с мисълта, че оръжието човека могат да са приятели, стига да се използва по предназначение внимателно. А годините професионална кариера описва с две думи – упоритост и лишения. Те обаче са от едната и страна. От другата стои желанието за победа, което винаги надделява. Именно за това още като тинейджър печели световното първенство по ловна стрелба в Италия през 2019 година. Състезава се с 616 стрелци от общо 86 държави. Колкото по-добър искаш да станеш, ние толкова повече трябва да стреляме, което струва много пари. Патроните са ни много скъпи, оръжието също ни е изключително скъпо. Една кутия патрони, така да го кажа, средно е 10 лева. Един кашон ми е 100 лева. Аз на седмица ще гръмна примерно минимум 2-3 кашона. Селин ще се състезава в дисциплината трап, която представлява стрелба по 50 летящи мишени. Разказва ни, че олимпийският медал е постижима мечта, въпреки финансовите трудности, с които трябва да се справи. Лятото, докато всички ходеха да работят или да обикалят по морето, аз съм се събуждала и съм заспивала на стрелбището. Много нерви, много пот, много кръв, буквално. Когато станах световен шампион, тогава имах и проблеми с оръжието, когато имах наистина много голяма и много сериозна рана на бузата. На стрелбището Файтос срещаме и баща й, човекът, който през годините следи всяко нейно действие и учи погледа и да гледа винаги в правилната посока. Той е не само нейн родител, но и личен треньор, който успява да развие потенциала й. Това е плод на дългогодишните усилия и че се доказа наистина последните години. Тренировките са отнесителни за всеки ден. Те са летящи мишени, панички, които машините ги изстрелва напред. Не знаеш в коя посока ще летят и имаш много малко време, за да я оцелиш. Най-вече ме научи на търпение и на това да прощаваме да правя компромиси. Мога да кажа, че имаме една много здрава връзка на нали, баща, дъщеря, благодарение на този спорт. Срещаме се и с началната учителка на Селин, която я описва като огнено момиче. През тези 4 години, през които имах удоволствието да бъда неин учител, си беше все такава емоционална, енергична. Не сме се и съмнявали нейните учители нито за секунда, че това дете ще успее и за напред в живота. Вярваме в нея и се надяваме да занесе в царовския огън и на Олимпийските игри. Повече от 30 години България не е изпращала на Олимпийски игри състезател по ловна стрелба. През 2021 година Селин ще е единственият български представител на Федерацията по ловна стрелба, получил одобрение за олимпийско участие от Международната федерация. Изграждането на нови жилищни сгради в малките градове и някои от кварталите в областните центрове на страната ще бъде ограничено до не повече от 5 етажа. Това е едно от исканията на Камарата на архитектите в България. Инициативата е във връзка с промените в Закона за устройството на териториите, приети от парламента в началото на годината. От Камарата на архитектите в България предлагат преразглеждане на промените в Закона за устройство на териториите с цел облекчаване на инвестиционният процес, както и създаване на условия за постигане на качествена архитектурна среда. По-конкретно, браншовата организация на архитектите предлагат височината да се определя не в метри, а в етажи. По този начин ще се приложи методиката, използвана в Германия, и няма да има възможност да се играе с кота корниз, измервана в метри, като над нея се слагат още етажи. Според бранша, по този начин много по-лесно ще може да се контролира дали проектът се изпълнява според дадените разрешения. Освен това, досегашната система на работа и контрол е довела до презастрояване и загрозяване на много квартали, особено в големите градове на страната. По думите на архитекти от камерата, промените ще създадат добра градска среда, защото по този начин сградите ще са на височината на дърветата. Така се намаляват и рисковете от пренаселване на улиците с много автомобили. Ремонтите и на двете магистрали към морето, Тракия и Хемус, допълнително блокират и без това тежкия летен сезон. Това заявиха от Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация. Според тях не е правилно през месеците юли и август да се ремонтират основни пътни артерии към летните ни курорти.
Туроператорите у нас са притеснени как ще продължи летният сезон. По думите им, редовните клиенти през това лято са категорични, че няма да пътуват в продължение на 6 часа до Българското Черноморие, колкото и да са свикнали да почиват на него. Вместо това ще отидат в съседните Гърция и Турция, до които дори с чакането по границите се достигат доста по-бързо. Ремонтите на пътя от София до Бургас удължават пътуването до 5 часа, а трасето е много тежко, с отбивка и заобиколен път. От бранша са категорични, че пътната агенция трябва така да организира работата си, че да не спъва туристическият сезон. Подобна на тази с магистрала Тракия е ситуацията и по трасето към Варна. Туроператори настояват за времеви прозорци без ремонти и тапи, полагане на нощен труд вместо на дневен за ремонтиране, по-добра организация на трафика, така че да няма задръстване или други мерки, които пътните експерти сметнат за подходящи. Множество поручвания в различни държави показват, че повече от половината столчета за кола са частично или изцяло неправилно монтирани в автомобилите. В случай на инцидент, това означава, че системите за безопасност няма да сработят максимално и животът и здравето на децата са застрашени. Повечето деца, пострадали тежко при пътен инцидент, са били пътници в автомобил. Това съобщават от Държавна агенция безопасност на движението по пътищата. Всеки десети родител признава, че се е случвало детето му да пътува необезопасено в автомобила, в скута на възрастен или седнало само на седалката. Това са данни от проведено национално допитване в страната ни. Столче с монтаж обратно на движението се оказва 5 пъти по-безопасно от такова с монтаж по посока на движението. Елитни породи, кучета, дефилират, танцуват и ловят фризби в Бургас. Нашия град за поредна година е домакин на Европейската седмица на кинологията, в която участват кучета от различни държави. В Бургас за 14-та поредна година се провежда кинологска изложба. В нея се включиха участници от 8 държави. В дните до 10 юли повече от 200 породи от най-елитните кучета ще се състезават в различни дисциплини. Началото на програмата започна още вчера. Кинологските изложби са съпътствани от спортна програма по фризби фристайл, танци с кучета и демонстрации по послушание. Имаме конкурс развъдна двойка, развъдник, след което започваме съденето по ринговете. Всички кучета, които си побеждават в своята порода от класа млади нагоре, получават 10 точки. Най-много са българските овчарски кучета, които са 80 на брой. В състезанието има представители от 1 до 80 килограмови кучета. По принцип ние постоянно участваме. Имаме и женско куче, което вече е по-възрастна, даже вече възрастна ветеран. Редовно участвахме в такива изложби и хубаво, че се случи сега именно тук в Бургас. Аз по принцип за първи път така присъствам като зрител. Тя е 3 годишна и в общи линии, нали, до сега не съм ходила на такива изложби. Предстои на къмпинг край море да се проведе и европейския шампионат, а кучето победител ще се класира за участие за световната купа. С това се разделяме, дами и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна неделна вечер!